с четка с мек косъм, за да влезе хубаво в порите. И с една кърпа, може и по-мръсна, събирате мръстията, която е излезнала отгоре. Но при това с пръхосмокачка, разбира се. Може да го пипнете, това е почти сухо. Жегата. А как се отразява на лака това нещо? Защото аз гледах, че прави защитен слой отгоре. Няма, това е биологичен препарат. Не може да се надраска въобще колата. А прашинките в микрофибъра, които ще са? Събира се в микрофибъра, ако видяхте, изтупва се и се обръща. Там мръсната страна няма ползваме повече. И сега има защитен слой, тя така е много изстрадала. Да, аз видях просто, понеже няма много такова. И се пързаля прахоляк, като тръгнеш. Ако завали дъжд, все едно наново си е измил. Също видим. Също... Моята кола няма една дръскотина. Като измият, ако е надрана, да знаете, че не работят нещата. Нямаше го. Това ги сме всъщност беше в твой много сервис. пъти, които помолих момчето, това е шефа на сервис Друмник, да дойде, за да видите една хубава по-скъпа кола, защото той вече знае, той също от начало го беше трябва да се престраши. Значи трябва просто да се внимава, да се гледа под наклон, да няма забравено полирано място. И също ако се пръска, както тук беше ликнало на прозореца, седи на точка. Трябва да се гледа хубаво колата. Ето тия ефекти без контакт. Не, без контакт въобще не го коментираме, защото това е